Всички неща, които казвам, са подкрепени с факти. От среща виждам само думи. Значи думи срещу факти. Неже казахте, че не е вашия глас. Разпознахте ли на кого е гласа от вас? Да, да го знам. Очевидно не е моя глас. Очевидно, значи... Да, чуйте го, чуйте го. Нали ме чувате се? Вие познавате колеги? Не, не ми е, наистина не ми е познат. Значи, нали ме чувате моя глас в момента? Еми, чуйте другия глас, ще разберете чрез вас. Нали? Това е очевидно. Освен това, аз не съм близък с тях, нито съм ходил на почивки, къщи. С господяне в къщи не съм ходил, в кафета не съм ходил. Всички срещи са били официални и са били в кабинета на госпожа Анана. Това, което ме попитаха, не е точно така. Ми каза, че госпожа Анана била питала госпожа Ченалова, бе, какво ставало по еди, кое си дело? Не да правила, не да решала какво ставало. И аз поради тая причина извадих и трите дела, които са... Извадих и трите дела, които могат да се характеризират като мои, да се види, че там нещата са до толкова очевидни и безспорни, че нищо друго не може да се направи освен това. Те даже по тях няма и касационни жалби. Едното то не се бори, защото при отказ от иск, всеки съдия е длъжен веднага да прекрати делото, не може да продължи да го води. Близък ли сте с госпожа Янева? Моля? Близък ли сте с госпожа? С госпожа Янева аз се познавам и съм обяснил и съм дал съвсем конкретни документи за какво съм се виждал с госпожа Янева. Още когато тя има дело в Върховния административен съд, тя или някой от адвокатите прочита от учебника, който имаме с професор Лазлов, че ние даваме определение на административен процес, което включва и производство по издаване на индивидуалните административни актове. Това се оказва много важно за допустимостта на жалбата и тъй като за да е допустима, трябва и тази част в процес да се включва, тъй като има едно нормативно изменение. И за него е, и за дали се прилага изменението или не, зависи от това дали то е влезло преди началото на производството или след началото на производството. Това, което тя е направила, тя се обръща към мене. Защо към мене, а не към професор Лазар, защото моите телефони ги има навсякъде. Съответно, аз се свързах с професор Лазар, който ми е научен ръководител. Той се съгласи да напише становище. Становището го има в папките по делото на Върховния административен съд. Разбира се, правили сме една или две уточняващи срещи по този въпрос. След това, тя Софийски градски съд направи една малка покупка от рода на 3000 лева на 130 и няколко книги. Говорили сме кои книги да се купат, включително книги по административно право и процес в областта, в която аз съм специалист. Посочил съм фактура, дал съм фактура, че са закупени тези книги. Също няколко правно-информационни системи на стойност 1900 лева за годишни абонаменти, които също са десетки пъти под прага на обществената поръчка. Материалният интерес е никакъв и няма никакво значение. Също сме обсъждали кои от тия системи се заслужават. Аз съм участвал в създаването на тия системи. Така че съвсем нормално именно към мене да се обърне човек и да се консултира по този въпрос.